кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Димитрина Стоева и Иван Бориков са част от живеещите в блок 9 в Хот А в жилищен комплекс Спартак. От години пред тях стои проблем с три неизползваеми гаража, около които, освен буйна растителност, има и купища буклук. Това не е основното, което буди притеснение у хората там. Ето какво разказа пред нас Димитрина Стоева. Всяка вечер, вечер след 5 часа, ако дойдете, тук е пиянски стори пред блока, обаче всичките са озад да пикат. Дъщерята живее на първи етаж, невъзможно да се отворя прозорца. Детето го страх да стои, караме да отивам при него, но аз се хода на смени на работа и не винаги мога да бъда при него. Детето го страх, ето видяхте и стъклото как е счупено. И зета беше принуден да махне ламарините, които от санирането служиха, за да си скъси перваза, за да не влизат вътре. Подадена е и жалба в общината, събрана е и подписка на живущите от двата входа на блок 9. По думите на живущите, гаражите са и незаконни. Техните собственици също живеят в този блок и многократно са правени опити за разговор с тях относно премахването на гаражите. Е тук на първия гараж е жената на първия, сама пенсионерка. Некога... Да, добре, не казвам. Казва, че няма пари. Говорихме с останалите, просто ако искат да махнат последния гараж, трябва да се махне първия. Едно по едно се махнат гаражи, че са тежки, по 12 тона казаха, че са. Те задните гаражи, този гараж. Трябва да се махне първия гараж, втория гараж. Ние казвам си, мога изкараме 100. Да кажем, примерно, страх от грабеж. Ние сме на цяла къща тук. Първият етаж като е проблемен, вече всичко става проблем. Също и покрива като тече надолу, обязателно. И няма как да се случат нещата без да се махат тези гаражи. А тук пространството е голямо, мога да се направя площадки, ние да си вземем инициатива после. Как сме направили тук зелени, мога и тук да ги направим. От кога датира този проблем? Вече 5 години. Даже да кажа и повече сигурно. Аз живея тук 30 години. От 30 години тези гаражи си стоят. Те бяха отпред. Първо бяха отпред, но после ги преместих отпред отзад и оттам. Казват, че са незаконни. Ще се премахнат. Това е отговора. Имате подписка не само от вашия блок, но и от съседните. Ние сме тук два входа. Това са горе 50 семейства. Горе-долу са 50 семейства, двата входа, имаме подписка. Просто тук отзад е не е окей. Не е добре с тези гаражи. Изобщо не мога нито да се минава, нито да се ползва това пространство, нищо. Даже двата гаража не си и ползват, те николи могат да се вкарват. Склад не мога, нищо не мога да се правят просто отзад. Не мога да слагат нищо, защото ги е страх па да не ги оберат. И никак не, те са празни. Даже един ако се отворя и двата са празни. Ползваха ги тук работците, се преобличат, като имаш санировка преди на блока. Те са нефункционални и пречат. В същото време няма кой да ги махне. И ако имат възможност някой от семейство да ги махнат, трябва да се махне предния гараж. Предния гараж, като каже, не става и всички си връздават с това такова. И трябва да вземе, аз според мен, такова решение община да дойде с крана, да ги изместе, да ги свали някъде на подходящо място и вече да се, просто да не са тук, да се е тук, примерно. Ето в дупката не ги сложи, те се оправят там на след. Потърсихме и отговор от община Сандански, откъдето ни увериха, че на два от гаражите вече има издадено производство за премахване и са съставени констативни актове за незаконност, а за работата по съставянето на акт за третия гараж продължава. Ще продължим и ние да следим темата в следващите ни емисии и новини. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.